Напрежение и днес заради зелените коридори. Ние не сме за лекарство. Има значение. Има значение. Вие сте кинкалерия, не сте аптека. Значи тук пише аптека. Лекарският съюз поиска повече денонощни аптеки, а лекарства без рецепти да се предлагат и в хранителните магазини. Нови легла за COVID-заразени разкриват в две болници в Шумен. В Свищов млади специалисти и студенти по медицина ще помагат на общинската болница. Акция «Зима» влезе в нова фаза от днес. Освен за гуми, подходящи за зимни условия, пътна полиция следи и за изправни светлини и чистачки. Признали Доналд Тръмп изборната победа на Джо Байден? Във Вашингтон хиляди се събраха на марш в подкрепа на Тръмп. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте в неделя, 15 ноември. Аз съм Даниил Михайлов. Две болници в критично състояние. В Шумен и Свищов. В Шумен не достигат легла. В Свищов за COVID-болните се грижат предимно рехабилитатори и кинезитерапевт. Какви решения предложи здравният министър, който посети болниците в двата града? Нови легла ще бъдат разкрити в две други шуменски лечебни заведения. В Свищов ще разчитат на помощта на млади специалисти и студенти. В Шумен професор Костадин Ангелов се срещна с директори на болници и с областни управители от Североизточна България. Повече от половината легла в болницата в Шумен са заети с COVID пациенти. Болницата не може да смогне на наплива от болни, които се нуждаят от помощ. Лечебното заведение е единственото в областта със спешно отделение. Тазаранта имаше 243 пациента в болницата. В Флорил с допълнителната трега, които сме разкрили, имаше 6 пациента COVID-ни интензивни, от които 5 бяха интубирани. Според здравния министър, решението на кризата в шуменската болница и разкриването на нови COVID-сектори в Държавната психиатрична болница и в бившата белодробна болница, което ще осигури още 40 легла. Логистична подкрепа ще окажат и съседните областни болници. Към настоящия момент те нямат необходимост от допълнителен брой лекари или сестри при разкриването на новите отделения, които ще бъдат разкрити в Държавната психиатрична болница. Ще останат по данните на доктор Николова, която беше на срещата, ще останат сестрите, които са в психиатричната болница и лекарите, които са там, а съответно от болницата, която е многопрофилната, областната болница, ще се използват лекари, които да осъществяват консултации. Здравният министър отново призва хората да спазват мерките, за да се намали натискът върху системата. Това, което ни притеснява много, е това, че хората продължават една голяма част от тях да не вярват за наличието на такъв проблем, да не вярват, че има такава инфекция, да продължават да ходят на масови събирания. Коментира и недоволството срещу зелените коридори. Аз все по-трудно разбирам логиката на всички решения на хората да не се съобразяват с заповедите, които ние пускаме. Здравният министър призова хората да не се самолекуват. Един парацетамол, който се отпуска без рецепта, при прекаляването с парацетамол има сериозни опасности за живота и здравето на хората, включително и смърт от остра чернодробна недостатъчност. Използването на един аспирин, който е уж безобидно лекарство у хора, които имат сериозни заболявания, може също да доведе до смърт. Професор Ангелов заяви, че сега не е време за промени в здравната система, а е време за действие като един екип. В Свищов още от следващата седмица може да се командироват млади специалисти и студенти по медицина в помощ на общинската болница. Стана ясно след спешното посещение на здравния министър там. В момента в лечебното заведение няма лекари, които постоянно да се грижат за пациентите с коронавирусна инфекция. Решението е следното. Проведох няколко разговори с кмета, няколко разговори с директора на лечебното заведение. Кметството ще осигурят апартаменти и жилища за лекари
стажант лекари или млади специализанти, които да дойдат тук, които ще бъдат назначени на трудов договор. Съответно, те ще бъдат от тези хора, които са на първа линия, ще могат да получават и допълнителните 1000 лева за работа на първа линия. В болницата в Свищов има 8 пациенти с коронавирус. Един се нуждае от обдишване с кислород. Лекар постоянно в отделението няма. За болните се грижат основно рехабилитатор и кинезитерапевт. Помагат и медицински сестри от други отделения. Кметът на града влезе като доброволец, но се разболя и е под карантина. Лекарите от местната болница отказват да влязат в COVID-отделението. С мотива, че са над 65 години, че имат редица заболявания и това би им навредило на здравето. Депутати лекари от Социалистическата партия обявиха днес, че още утре ще отидат в Свищов, за да се включат в лечението на болните. Здравният министър коментира, че всяка помощ е добре дошла и допълни, че е добре депутатите социалисти да останат поне месец в болницата. Иначе би било безсмислено. От Лекарския съюз поискаха днес повече аптеки да работят денонощно, а медикаменти без рецепта да се предлагат също в хранителните магазини и денонощните търговски обекти. Целта – пациентите да имат 24-часов достъп до лекарства. В същото време и днес продължиха споровете за новите зелени коридори в аптеките. Някъде дори се стигна до по-разгорещени сцени. Във времето на втория зелен коридор за деня в 15 часа сме пред голяма столична аптека. Тя е полупразна. За около 10 минути бяха върнати над 20 младежи и хора на средна възраст, което нажежи страстите. Над 65 години е само за лекарство, нали? Ние не сме за лекарство. Има значение. Вие сте кинкалери, не сте аптека. Значи тук пише аптека. Ма не ми се обяснявайте, господин. Безумно. Точно ми се обяснявате. Просто е безумно. Това е моят коментар. Всички мерки, всяко нещо не е помислено и е безумно. Вчера председателят на фармацевтичния съюз Асена Сербезова изрази притеснение, че с новите зелени коридори гражданите няма да могат да влизат в аптека през 50% от нейното работно време. Днес спора се включи и Българският лекарски съюз. Да, 50% от работното време на аптеките е такова, защото те си определят работното време. Практически те са единствените лечебни заведения, които сами могат да определят работното си време. Затова предлагаме да има някъде във всяко населено място поне една аптека, която да покрива 24 часа. Тогава няма да има проблем с зелените коридори. Денонощните аптеки са само около 30 или 1% от всички аптеки в страната, казват още лекарите. Те липсват в региони като Видин, Враца, Разград, Смолен и Търговище, а това в условията на пандемия е недопустимо. Ние казахме на глас една срамежливо премълчавана тайна в последните повече от 20 години. На българското население не е осигуряна 24-часова фармацевтична помощ. Лекарите предлагат в кратки срокове да бъдат направени нормативни промени. Искат още лекарства без рецепта, като витамини, минерали, антипиретици, да се продават и в денонощните магазини, както е по света. Фармакологът професор Георги Момеков смята, че аптеките не могат да насмогнат, защото хората се призапасяват с лекарства, за които са чули, че се използват при COVID-19. Доколкото знам, дефицит на тези лекарства реален в повечето случаи няма. Има ги, но просто в аптеките скоростта, с която някой от тях изчезват, е по-голяма. Единствените твърдения за недостиг идват от страна на търговците на дребно с лекарства, аптеките. Да. Явно трябва някъде там да търсим връзката и звеното, което се къса. Българският лекарски съюз призова аптеките в най-скоро време да поемат отговорност за ненавременното осигуряване на необходимите лекарства. Здравният министър съобщи, че апаратурата за оборудване на центрове за производство на кръвна плазма извън София е осигурена. Един дарител на кръвна плазма може да спаси 3 болни от COVID-19. Величка Иванова е една от тези, които ще дарят. Ползата е голяма, просто и най-малкият шанс да помогнеш на някого безвъзмездно си заслужава. Сега всеки сам трябва да поеме отговорност, инициатива и да бъдем единни, да се подкрепяме, за да спасим човешките животи. Тази седмица близо 50 членове и симпатизанти на ГЕРБ, които са преболедували COVID-19 и отговарят на изискванията, дариха кръвна плазма. От партията заявиха, че ще окажат пълно съдействие на всеки потенциален дарител, както за необходимите предварителни тестове за наличие на антитела, така и при самото даряване на плазма.
Данните от днес отново висок процент новозаразени с COVID-19. От направените 6450 PCR теста, още 2498 души са носители на вируса. Това означава, че близо 39% от изследваните са положителни. Най-много случаи отново има в София, следват Пловдив, Бургас и Варна. Излекуваните са 536 през последното денонощие от коронавируса у нас, са починали 36 души. С тях общия брой на смъртните случаи става 2091. А в останалата част на Европа, Италия обяви още няколко зони за червени с голямо разпространение на заразата. Полицията стриктно следи за спазване на мерките. Нови ограничения има още в Гърция и в Сърбия, още от Джанан Дорал. Вечерен час, забрана за напускане на домовете без основателна причина и затворени училища и детски градини са само част от мерките, с които властите в Гърция се опитват да ограничат заразата. Глобите за нарушителите са 300 евро. От днес се забранява и събирането на повече от 3 души. А причината? Във вторник има годишнина от студентските бунтове, довели до падането на режима на генералите. Обичайно на този ден в цялата страна има митинги и шествия. От вторник в Сърбия заведенията и магазините ще трябва да затварят в 21 часа. Изключение се прави само за аптеките, бензиностанциите и ресторантите, които правят доставки. За сега не се предвижда вечерен час. Засилено полицейско присъствие в Рим и други италиански градове през уикенда. Органите на реда следят за спазването на карантинните мерки. От днес 6 области, сред които Тоскана, Кампания и Ломбардия, са обявени за червени зони. Хората имат право да напускат домовете си само за да отидат на работа или при спешен случай. Това е последната ми закуска навън и последен разход, но се налага. Имаме прекалено много заразени. Трябваше да затворят заведенията по-рано. Мерките са прекалено строги. Ако подхождаха еднакво към цялата страна, може би ситуацията щеше да е овладяна по-рано. Във Франция също се налага полицията да следи дали има нарушители на забраната за излизане. Глобата е 135 евро. Масови проверки в румънските болници след вчерашния пожар в интензивно отделение, при който загинаха 10 души, а 7 пострадаха тежко. Огънят избухнал в отделение за заразени с COVID-19 пациенти в болница в град Пятра Нямц. Причината за инцидента се разследва. Събота вечер, град Пятра Нямц в северна Румъния. Пожар избухва в интензивното отделение на общинската болница. Там са настанени 16 пациенти с COVID-19. Всички те са възрастни хора в тежко състояние и са интубирани. Загиват 10 души, 7 са ранени. Сред пострадалите е и дежурният лекар. Доктор Каталин Дачо направил всичко по силите си, за да изведе пациентите, попаднали в огнения капан. Получава изгаряния от втора и трета степен по 80% от тялото си. Премиерът Лудовик Орбан нареди пострадалия медик да бъде транспортиран с правителствен самолет до болница в Белгия. Шокиран съм от трагедията в Пятра Нямц. Изказвам съболезнования на скърбящите семейства. Искам да подчертая и героичните усилия на лекаря, който демонстрира изключителен кураж и жертвоготовност. Първоначалната версия за възникването на пожара е късо съединение. Трагедията в болницата ще разследва същия екип, който работи по случая в клуб Колектив в Букурещ, където преди 5 години заради престъпна небрежност при пожар загинаха 64 души, а 200 бяха ранени. Правителството разпореди масови проверки във всички болници в Румъния. Ще се проверява най-вече състоянието на апаратурата в интензивните отделения. Здравеопазването в страната е сред най-лошите в рамките на Европейския съюз. А след като Румъния влезе в общността, голяма част от медиците там предпочетоха кариера в чужбина. И сега за пари. Задава ли се ръст на лошите кредити заради изтичането на мораториума върху плащанията? Кредитната ваканция за граждани и фирми, пострадали от пандемията, беше обявена у нас през април. Клиентите имаха право да ползват максимум 6-месечна отсрочка по вноските си. За много граждани и фирми тя изтича около нова година. За последните възползвали се от мораториума на 31 март до година. БНБ обяви, че са отсрочени кредити за общо 9 милиарда лева и за сега не смята да удължава срока. След март до година, част от отсрочените кредити ще влязат или вече ще са влезли в просрочие и ще бъдат класифицирани като лоши. Тогава ще стане ясно каква е реалната картина и ще има ли проблеми в банковия сектор.
Според финансовия анализатор Иван Стойков, все още е рано за категорични заключения. Когато беше въведена мярката за отсрочване на кредитите, хора, които са се възползвали от тази мярка, е имало такива случаи, в които те да са заявили, да са поискали по-рано прекратяване на тази мярка, което означава, че те вече не изпитват тези или затруднения, или пък страхове, да го кажем, поради които са поискали отсрочката. Това допълнително затруднява прогнозата за това дали кредитите ще бъдат обслужени на време. По-скоро бих казал, че нивото на необслужваните кредити от лятото до сега се задържа на едно постоянно ниво. В случая има значение дали хората наистина ще успеят да си възстановят погасяванията по тези кредити, защото именно по някаква причина те са поискали отсрочване. Банките са отсрочили кредити на граждани и фирми на обща стойност малко повече от 9 милиарда лева, което представлява около 15% от всички кредити. След крайната дата на отсрочката, клиентът трябва да възстанови редовните си плащания. Емил Димитров е един от първите, които се е възползвал. След 2 месеца получихме отговор, положителен, и изтекоха 6 месеца. Един месец преди да изтекат 6 месеца се обадиха от банката и попитаха дали желаем да продължим с още 6 месеца, като ще направят нова проверка. След новата проверка ни отказаха. Казаха, че невъзможно е, защото преди примерно 6 години или там 3 години сме имали просрочие. Просрочието е било с около 10 дни и само еднократно. Затова и Емил смята, че сега банките са се вторачили във всеки детайл, защото нямат стабилността да правят още отсрочки и където е възможно ги отказват. Причината 85% от кредитите в банките да не са се възползвали от мораториума е, че повечето кредитополучатели не могат да докажат определен процент спад в доходите си заради COVID-19. Отиваме отвъд океана. Признали президентът Доналд Тръмп победата на Джо Байден на изборите? Отговорът на този въпрос продължава да не е еднозначен. В серия постове в Твитър Тръмп написа, че опонентът му е спечелил, защото изборите са били фалшифицирани. Минути след това добави, че нищо не признава. Хиляди американци участваха в демонстрации в подкрепа на Тръмп. Още за случващото се в Съединените щати от Теодора Гатева. Той спечели, защото изборите бяха фалшифицирани. Не бяха допуснати нито застъпници, нито наблюдатели. Вотът беше подправен от частната компания Dominion, собственост на радикалната левица. С лошата си репутация и старо оборудване не успяха дори да се класират за Тексас, където спечелих с много. Помогнаха и фалшивите, и мълчаливи медии, и много други. Това написа президентът Доналд Тръмп в Туитър сутринта в неделя местно време. Заглавията в медиите не закъсняха. Тръмп призна победата на Байден за първи път. Минути по-късно обаче държавният глава продължи с постовете. Той спечели само в очите на медиите за фалшиви новини. Не признавам нищо. Предстои ни да извървим дълъг път. Тези избори бяха фалшифицирани. Туитър вече отбеляза публикациите на Тръмп като такива със съмнително съдържание. Последният твит на Джо Байден е поздравление по случай празника на светлината Дивали. Така на 12-я ден след изборите действащият президент не е признал поражението си и не е поздравил кандидата на демократите. Администрацията на Белия дом е завела десетки съдебни искове и дела във връзка с вота, но без конкретни доказателства за измами и злоупотреби. От щаба на Тръмп продължава да са категорични, че изборите не са приключили и последната дума ще има Върховния съд. А така изглеждаха улиците на Вашингтон в събота след обед. Хиляди се събраха на марш в подкрепа на президента Доналд Тръмп. В шествията участваха и членове на крайно десни формации. Светлите часове на деня шествията бяха мирни. С настъпването на вечерта обаче се стигна до сблъсъци във Вашингтон. Полицията направи всичко възможно да раздели привържениците на Тръмп и участниците в марша на движението «Животът на чернокожите има значение». Арестувани са 20 души за убита на служебно лице и незаконно притежание на оръжие. Регистрирано е нападение с нож. Има и ранени полицаи, а от щаба на Джо Байден съобщиха, че все още нямат достъп до секретна информация, свързана с сигурността и до определени данни за работата и финансирането на редица федерални агенции. Това може да повлияе върху бъдещото управление на избрания за президент, допълни говорител на Байден.
И още на изборна вълна, молдовците гласуваха на втори тур на президентските избори. На балотаж излязоха подкрепеният от Русия действащ президент Игор Додон и опозиционерката Майя Санду. На първия тур тя получи 36%, а опонентът и 32%. Молдовската опозиция обвини управляващата партия, че ще направи опит да фалшифицира вота. Резултати се очакват в късните часове на нощта. Избори имаше и в Босна. Близо 3 милиона и 400 хиляди души избираха представители на местната власт. Вотът беше отложен с повече от месец заради пандемията, а днес премина при строги мерки за спазване на дистанция. Азербайджан даде още 10 дни на Армения, за да се изтегли от район, който по силата на подписаното примирие ще се управлява от Баку. Военните и цивилното население трябва да напуснат района. Отсрочката се дава от хуманитарни съображения, коментира азербайджанската страна. Официално територията принадлежи на Азербайджан, но е населена с етнически арменци. На 9 ноември с посредничеството на Русия, Баку и Ереван подписаха мирно споразумение, по силата на което Москва ще разположи мироопазващи сили в региона, а Азербайджан ще си върне редица територии. Жители на селата от региона предпочетоха да запалят къщите си, за да не попаднат в ръцете на азерите. Споразумението предизвика масово недоволство в Армения, където противници на премиера Никол Пашинян поискаха оставката му. Късно с нощи беше предотвратен и опит за убийство на арменския премиер. Организатори са били бивши служители на Националната служба за сигурност. Отново у нас с важна информация за всички шофьори. Акция «Зима» влезе в нова фаза от днес. Пътните полицаи вече глобяват за нарушения и липса на гуми, подходящи за студените месеци. До 1 март автомобилите трябва да са с гуми с дълбочина на протектора най-малко 4 мм. Глобата за неизрядните водачи е 50 лева, като се отнемат и 6 контролни точки. Пътна полиция следи за изправни светлини и чистачки. Имайте предвид, че ако чистачките са в много лошо състояние, колата може да бъде спряна от движение. А днес отбелязваме Световния ден за възпоменание на жертвите на пътно-транспортни произшествия. Всяка трета неделя на месец ноември хора от целия свят отправят молитви за бързо възстановяване на пострадалите при катастрофи. Тази година заради извънредната ситуация призивът на Генералната асамблея на ООН е всеки да почете загиналите при пътни произшествия в дома си и да се замисли за поведението си на пътя. Георги Илиев е един от хилядите в статистиката на МВР за пострадали при пътно-транспортни произшествия. Преди 3 години на пешеходна пътека го удря лек автомобил. Младежа спря, слезна, но след това съобразно обстановката успя да си обере крушите и така и не можахме да го разберем кой беше. Експерти по безопасност на движението по пътищата съветват пешеходците да бъдат облечени с дрехи в ярки цветове, особено в тъмните часове на денонощието. Когато трябва да пресичат пътното платно, независимо, че имат предимство на пешеходната пътека, нека да спрат и да се уверят, че водачът наистина ги е възприел. Според статистиката, тази година се отчита спад на настъпилите пътно-транспортни произшествия в България. От началото на годината до месец октомври включително, загиналите при пътни произшествия са 381, което е със 147 по-малко от предходната 2019 година. Безопасността на движението по пътищата да бъде отговорност на всеки от нас, призова вътрешният министър. И всеки ден всички ние, забързани и увлечени от трафика, не забелязваме другите бързащи, ставаме невнимателни и се превръщаме в жертва на собственото си поведение. Само за последната 2019 година в 6730 пътно-транспортни произшествия са ранени 8499 и са загинали 628 участници в движението по пътищата на страната. Затова от самите нас зависи да намерим верния път към опазването на здравето и живота. Ние сме част от света и нашите усилия за ограничаване на пътно-транспортния травматизъм допълват глобалните решения, насочени към забавяне на скоростта и отделяне на отговорния избор за движение с съобразена скорост, извършване на умели маневри, които не поставят хората в риск и даване предимство на живота. Нека се обърнем към себе си, към близките си и към вярата и си дадем надежда за дни без произшествия на пътя, за сигурност и живот. Варненски шофьори се оплакват, че разбиват колите им заради дребни кражби. Малко от тях обаче съобщават в полицията, защото не вярват, че престъплението ще бъде разкрито. Най-често се крадат автомобилни части и вещи, оставени от собствениците в колите. На тъста ми му разбиха колата и му взеха инструментите от багажника.
документи, всичко вътре. Той стара кола е все пак, но каквото си хареса, ли взели. Габриела и Леоно съмват с разбито странично стъкло на автомобила, паркиран пред дома им. От него са откраднати само слънчеви очила. Инцидентът в района не е единствен. Беше много неприятно, защото и двамата бяхме на работа. И в случая трябваше да се занимаваме, да оправяме стъклото, да ходим, да търсим майстори. Мой приятел ми разказа за неговата случка. Разбили му прозореца на колата заради една каца с сирени. След подобно посегателство, хората първо отиват в автосервиз за ново стъкло. Плащат от 60 до 3000 лева в зависимост от модела и марката на автомобила. Почти няма ден, в който да няма разбита кола. Вчера, примерно, имахме едно момче. Страничното стъкло му бяха разбили, стоката беше изчезнала. Пострадалите рядко подават сигнали в полицията. При положение, че при подадените сигнали няма никакви насреща резултати, в един момент се обезкуражават си хората. От полицията призовават гражданите при всеки вандалски акт да сигнализират в районните полицейски управления. Така вероятността да бъде разкрит извършителят е по-голяма. Извършват се основно от лица наркозависими, които водят скитнически начин на живот. Това, което трябва да направят граждани, да не оставят скъпи вещи в самия автомобил. А ако хората забележат лица със съмнително поведение, които оглеждат автомобил или пък стоят до него безцелно, трябва незабавно да подадат сигнал на телефон 112. А в Поморие разбиха касата с дарения на манастира Свети Георги Победоносец. Според монасите, кражбата е станала през нощта. Извършителите са успели да прескочат двуметровата каменна ограда на заключеният манастир. Добре са знаели и къде се намира металната каса, в която се събират даренията. Били са добре подготвени, тъй като са успели да разбият заключващият механизъм на кутията, който е от стомана. Кутията за дарения се намира в аязмото на манастира, където се счита, че тече светена вода. Сутринта братята, като отварят рано сутринта манастира, винаги минават през аязмото и пият от светената вода. Тогава са установили. За съжаление, става все по-често срещано явление. Отмъкната е малка сума пари. От църквата не трябва да се краде. Ами явно тези хора са безпомощни явно и безвяращи. От полицията са започнали разследване, за да издират крадците. Трудно ще ги установят, тъй като единствената камера в манастира не работи. Тъжна вест. Напусна ни генералният директор на БТА Максим Минчев, почина след кратко боледуване. Ще го запомним като рядко добър, работлив и обаятелен човек, пишат от Българската телеграфна агенция. Съболезнования изказаха президентът Румен Радев и премиерът Бойко Борисов. Екипът ни изказва най-искрени съболезнования на семейството и близките на Максим Минчев. Поглеждаме към космоса сега. След броени часове космическият кораб Dragon на SpaceX трябва да полети отново към Международната космическа станция. НАСА отложи старта, планиран за снощи, заради неблагоприятни метеорологични условия във Флорида. На борда на апарата ще полетят трим американски астронавти и един японски. Така Крио Dragon за първи път ще изведе в космоса човек, който не е гражданин на Съединените щати. Преди половин година Вашингтон възобнови пътуванията със собствени совалки, след като 9 години разчиташе на руските апарати. По план, след успешен старт, четиримата астронавти ще останат на борда на Международната космическа станция 6 месеца. А в Нью-Йорк вече е открит празничният сезон. Пред сградата на известния Рокфелер център беше издигнато коледно дърво. Работници внимателно сложиха 23-метровия норвежки смърч в специално изграден постамент. Церемонията по запалването на светлините на 11-тонната елха е планирана за 2 декември. Обикновено събитието привлича стотици жители и гости на Нью-Йорк. Тази година обаче заради пандемията то ще бъде предавано по телевизия NBC, чиято централа се намира много близо. По време на празничния сезон все пак желаещите ще могат да се порадват на коледното дървче, което ще бъде украсено с хиляди лампички и с традиционната звезда на върха. Споделяме важното в сайта ни и в мобилното ни приложение. Търсете ни и в социалните мрежи. Следват времето и спортните новини. Хубава неделна вечер от нас. Довиждане!